видиш ти, гледаме сиви, моми красиви бре, момците на пъти бре, певици слави пей и душата весели. Музиката да върви, магията усети. Аде, жените, където не ви чува! Аде я! Браво! Добре дошъл си ти, откъде долина си. Добре дошъл си ти, чашата си напълни, лицето си ти, на хората се хвани, добре си потрохни. Чашата си напълни, лицето си пили, на хората се хвани, добре си потрохни. Браво! Благодаря на всички участници в първия български събор на българските групи извън граница на Мегдана на другата България. Сега, само малко обяснение за всички групи какво се случва от тук насетне. Какво се случва от тук насетне? Конфигурацията на залата преминава от зала за спектакъл в хоротека. Ще помоля, ще пуснем лек музикален фон. Всички групи, които имат желание да се преоблекат в ложата тук, могат да го направят един след друг, защото ложата не може да поеме 180 човека. Всички групи, които имат хотели Ариана или Апарт Сити, ги моля директно да отидат там да се облекат. Всички останали може да започнете да използвате бара и тези, които имат билетчета за меню вечеря, могат да почнат да използват, но моля ви един по един. Тоест, нека да мине едната група, после другата и после другата. Не вървете всички заедно, няма да останете без храна. Втората част ще започне с оркестър Банда Балька и с нашите приятели, които са заявили желание да пеят от Българа и от Меракли, само след половин един час. През това време имате възможност да отпиете от виното или от бирата, които сме подготвили за вас, да си вземете храната и да си отпочините. Може също да ни помогнете с столовете, защото ще имаме нужда от вашата помощ. Благодаря ви! Обща снимка на всички групи, пардон, съвсем забравих. Заповядайте всички групи. На сцената и долу навсякъде, където има място. Обща снимка на всички групи. Guillaume, on fait une photo Guillaume de groupe. D'accord? Donc je compte sur toi pour essayer de prendre tout le monde. Да. Една част се качете горе, другата част долу, третата
Много добре.